Včera výždek sveta, no dnes si mak nachočila, trochu i tu živia. Kde nektar si čudesa, sega razpracujte, za kojto odavna mečta. Захвърли ти палната си рокля на лън, всички дрехи скъси, ще живее на сън. Нарисувай устните си цветен сатен, с червило за теб и за мен. Това пред нас е света, но не надничаме послушно в чифто чила. Едни ще цапаме сега, а ще рисуваме по-други с червило в ръка. Захвърли ти балната си рокля на лън, всички дрехи скъси, ще живее на сън. Нарисувай устните си светен сатен, червило за теб и за мен. Бял не изглежда света. Захвърли ти балната си рокля на лън, всички дрехи скъси, ще живее на сън. И нарисувай устните си светен сатен, с червило за теб. Захвърли ти балната си рокля на лън, всички дрехи скъси, ще живее на сън. И за теб, и за мен. Скъпи випускничета, 2021. Прекрасни мои випчета. Предстоят ви матури. Две, на някои три. А всъщност са безброй изпити по зрялост. И все пак никога не позволявайте на детето в себе си да порасне. И да завърша сентенциозно, изтанцувайте го този живот. И понеже тук ми е малко широко, заповядайте всички на сцената. Това беше всичко от нас, драги зрители. Министерският клас се доказа през годините. На учителите ще останем най-любимите. А за училището най-дивите. От пети клас ни търпите магариите, наслушахте ни се на простотиите. Искаме от сърце да ви благодарим и за последен път да ви се извиним. Георги, аз предлагам да спрем с римите и да минем по същество. Слушам. 12-ти ви благодари на всеки един учител. На госпожа Румяна Петрова. На господин Милушев. Господин Милушев, както казах. Госпожа Женя Спасова, извинявам се. Също и на целия екип на ППМГ Екзархантин I, който се грижеше за нас през всичките години, а именно за домакинката Пенка. Най-леката задача в тези времена на чистачките, Мариана, Наташка, Аничка, Нели. И човекът, който се грижеше за нашата сигурност, Емо. И разбира се, много други.
Искаме да ви благодарим за това, че ни стърпяхте през всичките тези години. Вие ни помогнахте да израснем като хора, като личности. Благодарение на вас и на вашия труд и търпение, в момента ние поемаме по нашия път и вече имаме предначертан план и всеки един от нас знае какво иска от живота. Имахме добри и лоши моменти, наказания, предупреждения, извънредни родителски срещи, но вече като доблестни зрелостници ние осъзнаваме, че всеки един спор, макар и на по-висок тон, е било за наше добро. Вие, учителите, може да не помните всеки един випуск и всеки един ученик, но знайте, че оставате трайно в сърцата на учениците. Благодарим! 12-ти вип ви казва чао!